Здравейте, зрители на моя канал! В днешното видео ще покажа турникетът на EDC Gear, който се явява по същество реплика на турникета RAT, Rapid Application Tourniquet, или с други думи на български турникет за бързо поставяне. Това, което различава турникета на EDC Gear от оригиналния RAT, е малко по-късият и малко по-тънък ластик, който е, както може да видите, самият турникет се стои от ластик и алуминиев елемент с различни изрази, с които след малко ще видите точно как се ползват. Как работи турникета? Значи ето в този израз, който е тук, се слага свободния край. После има едно правило за трите пръста. Трябва да се получи куб, който да бъде с ширина 3 пръста. Прекарва се свободния край през този куб и той се нахлузва върху ръката или крака, върху които ще се осъществява кръвоспирането. След това следва навъртане 3 пъти около ръката и в ето тези профилни изрази тук просто се фиксира. Така, това се получава в крайна сметка доста бързо и лесно се слага. Сега аз обаче ще го сваля, тъй като поставянето на всеки един турникет причинява известно неудобство. Да, все пак аз трябва да ви говоря, що годе смислени неща, което е малко трудно, когато ръката ви е изтръпнала и ви боли. Значи, поставянето на всеки турникет се съпъсва от известно неудобство, което не е проблем, ако кървите като прасе, защото реално това ви помага да оцелеете. Но когато се го правите за тренировка, не е нужно да прекалявате с натягането. Така, как да разберем, че този турникет работи? Аз лично използвам един метод, като го проверявам върху инфрачервеният сензор на телефона си, след като не може там да бъде хванат пулс, значи няма никакъв проблем и турникета работи изрядно. Също така съм тествал точно този турникет и с апарат за кръвно налягане, така също може да установите има ли няма ли пулс. Ако няма пулс в крайника, значи и то на място, което е под турникета, значи турникета работи както трябва. Аз също смятам, че този турникет си върши чудесно работата и затова съм се зачислил няколко бройки в различни аптечки, в раница, дори в комплект, в домашния комплект, който е за първа помощ. Сред предимствата, които мога да посоча на турникета, е изключително ниското му тегло, не съм го мерил колко е точно, е пренебрежително малко, компактният размер в сгънато положение, което позволява да се носи без никакъв проблем, без да създава никакво неудобство в ежедневието. Също така, бързото и лесно поставяне, не на последно място, доста поносимата цена, да не кажа уникално ниска цена за нещо толкова добре работещо. Сред недостатъците са този, който посочих, че предвид размерите на ластика работи добре само с хора до около 85 кг предвид габаритните им характеристики. Ами това е днешното видео, не забравяйте да се абонирате за канала, да сложите лайк, ако видеото ви е харесало и съответно да оставите коментар или въпрос под клипа. До скоро виждане!